участваме в един конкурс. Какъв? Казва се нашият град облик на развитие. Трябва да направим видеоматериал за един обект в нашия град. Да направим за стадиона? Не, да направим за басейна на спортната зала. А защо не направим за нашия площад? Той е най-комплексен. И това е госпожа Серафимова. Хайде да отидем да я видим. Може да ни разкаже нещо по-интересно. Да. Бихме искали да участваме в един конкурс. Трябва да направим видеоматериал за един обект от нашия град. Ние избрахме площад Свобода. От нашия музеен уредник Нели Цонева. В книгата й разбрах, че Павликени е бил околийски център след освобождението. Бихте ли ни разказали нещо повече от вашите спомени за този площад, за града? Благодаря за въпроса. Борислава, ти ме връщаш много години назад във времето, но това са годините на моята младост, така че спомените, към които искам да се върна, ще се опитам така да ги разширя, да ги разкажа, за да бъда полезна и така. Площадът, на който ние днес в момента се намираме, е един безспорен символ на нашия град, едно впечатляващо магнетично място, където всички хора се събират, определят се срещи, за да се видят, да се поговорят, да споделят как е минал работния ден, как е минал денят в училище, защото и много ученици, студенти, млади хора, възрастни, по-възрастни тогава се събираха на това место. Днес площадът е много преобразен. Това е един модерен кът от нашия град в момента, но някога той не изглеждаше така. Беше застроен с обикновени тротоарни плочки, а в средата изградена с червени плочки, петолъчна звезда. И когато ние се определяхме тогава среща, казахме, ще се чакаме на петолъчката. И обикновено след училище, след работния ден, в учебните дни, всички се събирахме с надеждата, нали, да срещнем нови приятели, да се срещнем пък с старите, на които да споделиме своите мисли, своето настроение, много усмивки, надежда за нещо по-различно се четеше на лицата на хората тогава. Имаше доста развлечения. Между другото, ходихме на кино, 3 прожекции имаше, входния билет беше тогава 20 стотинки, имаше детска прожекция през ден, на лятно кино ходихме в горната част на киното, посещавахме театралните постановки от далечни, близки градове, идваха тук театрални трупи, нашия читалищен колектив предлагаше такива спектакли интересни, на различни теми. Друг момент от културните развлечения тогава беше ходенето на забава. Съставът Сребърни гривни от град София с вокален изпълнител Тодор Минчев, покойник Тодор Минчев, посещаваше града през зимната ваканция, през лятната ваканция. Ние тогава не казвахме отиваме на дискотека, а отиваме на забава. Беше наистина много весело, много красиво, приятно. А бихте ли ни казали нещо повече за така нареченото движение на млади? Да, имаше такъв вид разходка. Отиваме на движение, а тогава казвахме, отиваме на Гезме. Ще се видиме, ще се срещнем на Гезмето. Началото беше пред хотел Полтава. А това всъщност улицата пред хотел Полтава, пред бившата сграда на Африка, пред магазин Браво беше и главната улица. Тогава имаше много жилищни сгради и в приземните етажи магазини. Хранителни, сладкарница, галантерия, пасмантерия, който каквото обичаше, насочваше се към съответните магазини, да се напазарува, да използва излизането на площада. Да. Благодарим ви. Нека се залавям за работа. Да, и аз благодаря. Приела предизвикателството на непокорния си характер, тръгвам към изгрева. Вървя и уверено стъпвам по улицата, която води към центъра на моя град. Дърветата прегръщат над нея зелените си корони, а през листата им надничат весело слънчеви петна. Играят по сивия разбит тротоар и го правят красив. Вървя и слънцето ми след. Един слънчев лъч се вмъква в страничната джоб. Любопитства и иска да проследи моето настроение. Добре дошли в Павликени.
Павликени е слънчево място с много земя и цветя, а някъде в далечината възвишения и река. Павликени е нещото, което се превръща непрекъснато в друго. Ние сме Ивана, Борислава И Петър. и имаме удоволствието да ви представим един облик на развитието. Приехме предизвикателството да ви запознаем с метаморфозите на центъра на града. Стъпките ни отвеждат към летописите, натоварени с памет от тези, които са се опитвали да предадат видимост и значимост на усилията за промяна. Днешно Павликени възниква през 13-14 век като християнско селище. Първите заселници го нарекли маринополци, но заради социално-религиозната им принадлежност към силно средновековно движение, павликянството, с времето се наложило името Павликени. 5 века османско владичество преобръщат етническата картина. Освобождението заварва Павликени като чисто турско село, чието жители го напускат, а от Балкана и други полски села прииждат нови заселници – българи. От тях зависела посоката, темповете и първите стъпки на промяната. А в спомените на старите кореняци е съхранена идиличната хубост на стария площад, двукатни къщи с балкончета от ковано желязо и магазини в приземието, летни бирари с жива музика зад дървени тараби, обрасли с хмел и брашлян, сладкарнички и характерната червена фасада на лятното кино. А Павликени съществено променя своя облик и израства като околийски център с нови частни, административни и обществени сгради, с голям търговски площад, с павирани улици, модерен театър и търговски обекти. Съвременниците и жителите му описват площада в нов и преобразен вид. Широк център с високи здания, с бетонови алеи, посадени с канадски тополи. Нарекли площада Свобода, вярвайки, че ще бъдат свободни, а после времето спира. Но застоялата неподвижност начертава нова посока на промяната. В малкия град влиза големия свят. Годината е 2012. Направена е пълна реконструкция на централното площадно пространство. Лентата е прерязана. Сбъдната е мечтата за промяна на много павликенци. Символиката в елементите и композициите, реализирали промяната, не са избрани случайно. Съхранени са паметниците, като знак за вечна признателност към паметта на загиналите герои от павликенския край. Пред тях свеждаме глава и търсим поуките от историята. Тук са аранжирани фигури и цветни композиции, като олицетворение на производството, с което павликенци са известни по цял свят. Издигнатите реплики на римските колони и елементи напомнят за вилата на тракийския владетел, живял по тези земи преди повече от 1700 години. Водната каскада – алегория на неспиращият кръговрат в нашето ежедневие и обновлението, което в следващите години навярно ще съпътства развитието на Павликени. Днес моите съграждани идват тук, за да намерят своето уютно, зелено, спокойно, красиво и вдъхновяващо кътче. В него се среща детския смях и благата усмивка на възрастните хора. Днес това място е сърцето на моя град. Място, където всички обичаме да се събираме в делник и празник, за да бъдем заедно. Място, където играем, пеем и танцуваме. Място, където кипи от живот. Вървя и уверено стъпвам по този площад и се взирам в лицата на хората. Аз съм част от днешния ден и стъпвам в неговия ритъм. Добре дошли в нашия град. Ние сме Петър, Ивана и Борислава, ученици на ПГ Цанко Церковски, и ви представихме площада, неговия видим облик на развитието.